вечната тема за красотата и младостта вълнува повечето жени. Ето защо нашата медия In Life е отново в уютната клиника Jewel Skin Clinic. И с доктор Сияна Живкова ще ви дадем съвети как да запазим кожата по-свежа и по-красива за по-дълго време и ще си поговорим за някои наистина иновативни процедури, като релакс на мимическите бръчки без ботокс. Здравейте! Благодаря, че ни поканихте отново тук. И аз благодаря за вашето присъствие в клиниката. Разкажете ни, кога жените трябва да започнат с процедури и интервенции, за да спрат белезите на времето и възрастта? Не зная пункт 0 кога стартира. Желанието, разбира се, от съвсем първите тинейджърски стъпки за усъвършенстване. Има неща, които знаем, това, което генетично ни е дадено, всъщност е основното, върху което можем да надграждаме. И има неща, които можем да променим, да тушираме една идея, да направим предимство, нещо, което би било недостатък в времето, с което естетичната медицина дава все повече алтернативи за това. Един по-тъжен поглед или една по-къса брадичка, една по-тънка устна, едни по-хлътнали очи, халонирани, които изглеждат и на 18 изморени някак тъжно. Заради което се опитват да направят границата за старт все по-малка и все по-отрано да има неща, които да правим, които, разбира се основават на медицинските познания, които стъпват на базата на познанията ни за растенията. Знаете, че основно фармацията, фармакологията е това. И които, разбира се, отговарят на тенденцията за естествена намеса. Тук мога да кажа, че ботулиновия токсин, който прави така бързо промяната между по-тъжния, по-уморения вид и едно повдигане на горен клепач, което веднага променя излъчването, заради което така предпочитан, разбира се, и така масово прилаган. Но младите се увличат в амбицията си и те да направят нещо такова, и когато забележат нещо, разбира се, много наподобяващо тези промени, без това да е признак, разбира се, на възрастова промяна, искат да участват, заради което знаем, че на световните конгреси по медицина непрекъснато се цитират майки, които поставят на дъщерите си ботулинов токсин, което реално се смята за неудачно от медицинска гледна точка, заради което се стигна до тази иновация, до това решение с корекция, която не е на ниво мускулатура, но на едно по-повърхностно ниво постигаме точно скин релакс на кожата, така че да може тя да е по-изгладена, да може тя да е по-лифтирана и по този начин да се получава ефекта, който младите девойки търсят, да изглеждат отпочинали и то независимо от това колко дълго са останали предната вечер. Много лежерно и много нежно има процедурата релакс на мимическите бръчки без ботокс. Какво е всъщност същността и какво се инжектира всъщност в кожата?
Точно така, инжектира се нещо, т.е. тя е инвазивна мезотерапия. Мезотерапията е нещо, което стига в мезодерма, в средна дерма, поставено с игличка, защото там няма как да стигнем по друг начин, заради което инжекционно техниката е много прецизна. Много отдавна е направен протокола преди да се запознаем с продукта, с което са обождания в горната част на челото, в страничната част на окото, което да отвори и да лифтира, и тези фините линии бръчици, които се получават на долен клепач от взирането, от това, че не гледаме хоризонт, от това, че непрекъснато акомодираме, т.е. фиксираме погледа наблизо, и от това, разбира се, че не почиваме пълноценно. Все повечето удължаване на денонощието също има значение за това. Стреса, който постоянно наистина се увеличава, сякаш в тези големи градове, в които живееме. Така е, заради което всъщност обожданията са, пак казвам, на ниво, на което няма хематоми. Ако има хематомче, значи продукта не е попаднал там, където трябва. Няма подпухване, няма подуване след това, няма токсична и алергична реакция към пептидите, които се съдържат в мезококтейла, но разбира се, че има някакъв възстановителен период до час, който трябва да осигурим, за да може да се абсорбира веществото, и след това започва неговото действие. Колко време след това се променя, например, контура на лицето или линията на лицето след подобна терапия? Хубавото при мезотерапиите е, че нещата се случват на мястото, на което искаме да действат, с което въздействието е в момента, в който се абсорбира. Следващо действие. Има натрупване, заради което е хубаво това повторение на процедурата, т.е. смята се, че е добре да се направят 4 процедури в рамките на един месец, с което действието е много по-дълготрайно и много по-пълно. Прави се не повече от 2 пъти годишно, но както и апликация ботулинов токсин. Тази терапия може ли да бъде поддържаща за ботулиновия токсин терапията? Да, може да се комбинира с различни терапии и с пилинг, и с друга мезотерапия, може да се комбинира и с ботулинов токсин. Така че в общи линии няма противопоказание за използването на няколко метода за постигане на по-добър ефект с лазерните процедури. Също се комбинира добре, като е хубаво те да са предшестващи. Има ли крайна възраст, в която да спрем с тази терапия, или не съществува такава? Значи, както началната, така и крайната, смятам, че се определя от това лекаря какво иска да постигне и дали това е средството, с което би могъл да постигне определен резултат. Ако няма противопоказания, а те тук са много малко, то са заболявания хронични, които не позволяват въобще прилагане на инжекционни процедури. Смятам, че има основание да се опита, защото тук поне опита не боли. Тоест боли, дискомфорт има някакъв в момента на поставянето, но не е толкова болезнена процедурата. Да, не можем да направим грешка, нали, да сбъркаме. Тоест можем да пробваме и да кажем, ето аз пробвах без да има последици от тази проба. InLife ще продължи в началото на пролетта да ви дава съвети от най-добрите специалисти в Jewel Skin Clinic, как да се подготвим всъщност за топлия сезон. И следващата седмица ще сме тук. С какво ще ни посъветвате? Каква информация ще ни дадете следващия път? Подготовка за лятото
има много неща, които трябва да се направят, но най-вече трябва да се почисти кожата от зимния сън и трябва да се вземат всички предпазни мерки. Казахме как да се предпазим от това задълбаване на мимическите линии и бръчици, но трябва да се предпазим и от слънчевите и инфраред лъчи, пак във видимия спектър, които разширяват капилярите и които спомагат за образуването на пигментации. Така че ще говорим най-вероятно за пилинги. Аз смятам и скоро да говорим за новостите от поредния световен антиейджинг конгрес. Определено ще ми бъде интересно да науча тези новости, защото вашата сфера се развива наистина с много бързи темпове. Очакваме новости от вас. Благодаря ви! И аз ви благодаря и слава Богу, че е така.